13 души загинаха, а двама се водят изчезнали, след като южнокорейско рибарско корабче се сблъска с 366-тонен танкер край западния бряг на Южна Корея, съобщи бреговата охрана, цитирана от информационните агенции. На борда на 9,8-тонния рибарски съд, който се е преобърнал, е имало 22 души, 2 души екипаж и 20 души излезли на риболов. 13 са били намерени мъртви или са починали в болница, а 7 са ранени. Не е ясна съдбата на 2 души, сред които е и капитанът. На танкера няма пострадали. По нареждане на президента на Южна Корея Мун Дже Ин е била предприета мащабна издирвателно-спасителна операция с участието на 4 хеликоптера и 14 кораба и катера.